гледайте, гледайте какво става тука. А, ужас, ужас, гледайте. Гледайте, ако щете, вярвайте. Виж, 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 мили приятел. Виж какво се случва. Виж, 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 виж. Виж как извира водата, виж. Ако не си виждал как извира, аз ти показвам. Виж, виж, виж. Виж, виж, приятелю, виждаш ли? А, вижте. Погледнете, ако не вярвате, да повярвате. Никой не вярва, никой. Погледни, аз поплувам. Вече, вече го приемам нормално, не се притеснявам, защото това е нещо по-силно от мене. Това е природата, мили приятели. Не мога да си обясня как се случва, но за да се оправи, е необходимо да бъде разкопано всичко под краката ни. Пазара е направен, обаче явно не е помислено по този въпрос за наводненията, които се случват. Е, сега ще попивам, мили приятели, ама лошото е, че газя в такава една кочина, в една вода, дано по-скоро да мине други ден търга, да си взема новото сухото помещение, което не се наводнява, мили приятели, и шо глей, какво става. Еми, какво да правиме сега? Това е природа. Не може да се направи нищо.